Господин Москов, интересна ситуация на полувремето. Атлетик Куклен отказа да излезе. Каква е причината според вас и каква е тяхната мотивация? Еми аз това, което видях, като стина в тунела, вече двата отбора се сдърпаха, имаше напрежение, нещо се скараха, дърпаха се, имаше голямо напрежение в тунела. Това, което видях и разбрах, че имало разменени обиди, закани и те просто излязаха да отказаха да излезат през второто полувреме. Физическа саморазправа, нещо, травми, контузии? Не знам, делегата пише там какво е имало. Има ударен футболист от Куклен с някои от нашите резерви, не знам с кой са се скарали, сбили, но доколкото разбрах от тяхния ръководител, провокацията е дошла от тях, млад футболист в тунела, нещо е тръгнал да се бие и оттам е станало милето и двата отбора, но за радост повечето работи бяха дърпани и бутаници, нямаше удари по-сериозни последствия. Какво следва от сега така? Ими следва, че царята излезе да започне второто по време, те не излязаха, отказаха да излезат и по този начин мислят, че като не излязе отбора, печелен служебно. Сега там нататък вече ще разгледат кой се е сбил на втонева, кой кого е ударил. Сигурно ще има наказание на някои от футболистите, които са взели участие в това и от двата отбора. Не знам каква е точно формулата. Иначе за самата игра първото по време? Еми както гледате отбора на Куклен беше дошъл горе-долу да не загубим мача, лежаха много, накъсваха играта, затваряха се добре, но ние имахме ситуация, които трябваше още първото по време да излезем с минимум два гола в наша полза, не можахме да ги вкараме. За жалост футбол губи от такива мачове, защото видяхте през цялото време те провокираха, имаше напрежение на терена, лежаха, аз мисля, че не повече от 10-15 минути се игра, вие го предавахте този мач. Това е грозно нещо за футбола и не може на такива добри условия, на такъв хубав терен. Нашия отбор играе футбол, както гледате, средата на ниво, терена на ниво, нито играем грубо, да дойде да се играе футбол на такова ниво. Това за мен не отива на нито един отбор, все пак това е отбор от Пловдивска школа. Аз ги уважавам като отбор, един от добрите отбори в групата, но явно днеска може би и са стимулирани от някой. Бяха доста напрежени, имаше пред целия матч, търска провокацията, в тунела имало провокации, заяждане, може би това са целяли да изнерват отбора, да може да са имали премия от третия отбор, знам ли, все пак навлизаме в такава фаза на първенството, че всяка точка е важна. Очаквате други подобни инциденти? Ми не очаквам, може би моите футболисти са подали нещо, ще проверя какво е било точно ситуацията в тунела, но аз докато отида вече имаше напрежение, успяхме да ги разтървем, нали ви казвам, това е най-хубавото. Надявам се да няма такива ситуации, другите отбори идват и играят футбол. И нека по-добре да спечели, както знаете, миналата година и Димитровград, и Нова Загора не взеха точки, нямало никакво напрежение. Вие сами, както казах, предавахте мача и видяхте, че напрежението беше още от първата минута от тяхна страна. В смисъл, този мач беше за тях като... Може би това са търсили в тунела, не знам. Ще видим сега какво ще следва. Не мога да се обясня това тяхно поведение. Просто какъв е смисъл да дойдеш до тук и да се държиш така, нали? Трябва да играеш в футбол все пак. Мерси.